първо училище, което преминава към частично дистанционно обучение заради 16 учители с COVID-19 в Габрово. Всички останали продължават да работят присъствено, с изключение само на отделни паралелки. А БСП, новата партия на Цветанов и Министерският съвет ще бъдат глобени за неспазване на мерките. Подробностите след малко в новините. И още в посвета и у нас. Президентът Румен Радев наложи вето върху част от промените в изборния кодекс. Отстъпва се от ясни законови положения и се създават предпоставки за съмнение в честността на изборите и за тяхното спорване. 50 лева месечни добавки за пенсионерите до края на пандемията, обеща премиерът Борисов. Втори ден на ожесточени сражения и жертви между Азербайджан и Армения при оспорвания анклав на Горни Карабах. И двете страни въведоха военно положение в някои райони. Мисля, че направих добър матч. Цветана Пиронкова започна с категорична победа участието си на Ролан Гарос. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в понеделник, 28 септември. Аз съм Даниил Михайлов. Още учители, заразени с COVID-19 и още няколко паралелки на обучение онлайн. В Габрово е първото частично затворено училище в страната заради вируса. За сега здравните власти не предвиждат масово тестване на учители и ученици. Според образователния министър, при положителни проби на ученици и учители ще се карантинират само отделни паралелки, каквато е практиката досега. Училище Райчо Каролев в Габрово отнес е частично затворено, след като 16 учители са дали положителни проби за COVID-19. По-голямата част от учениците ще учат дистанционно до изтичането на карантинния период. Днес беше тестван и целият непедагогически персонал в училището. Сега с подробностите включваме кореспондента ни Мирела Дончева. Мирела, добър вечер. Колко ученици са поставени под карантина? Добър вечер! Над 70% от учениците в училище Райчо Каролев в Габрово днес учат дистанционно. Става въпрос за децата от 4 до 12 клас. 16-те учители, които са с потвърдени положителни проби за коронавирус, преподават онлайн, тъй като към момента заболяването при тях протича леко. За щастие, към момента никой от децата не е проявило симптоми на заболяването, но ръководството на училището апелира родителите да наблюдават децата си и при първи симптоми да потърсят здравните власти, а тестовете за тях ще бъдат безплатни. Присъствено в класните стаи са само най-малките ученици от първи до трети клас, които обаче са разделени на групи и учат по 10 в стая. Резултатите от пробите на непедагогическия персонал, който днес беше тестван, най-вероятно ще станат ясни в сряда. Всичко за ситуацията тук обобщаваме в следващия репортаж. Първи положителни проби за коронавирус са дали две от учителките в Габровското училище, след което е тестван целият педагогически колектив. Оказало се, че общо 14 техни колеги също са положителни. От днес училището е частично затворено. 16 колеги са карантинирани. Добро състояние са. Говорил съм с тях. Те ще продължат да преподават онлайн от вкъщи. 4 и 12 клас минават в обучение в онлайн среда, така както беше миналата година. В това отношение сме направили всичко възможно учебният процес да продължи така, че все едно да няма никакво прекъсване. Тази сутрин учениците от първи до трети клас влизаха в училище през три отделни входа, а учебният процес се осъществява на групи от по 10 деца. Не работят столовата и лавката, спряне и училищния транспорт. Притеснение имам всякакви, даже не знам как се е случило всички, да не казвам всички учители да са развалени. Явно не се спазва дистанция където трябва. Разбрахме, че има няколко болни учителя. Имаме естествено притеснение, но предпочитаме да са в училище, отколкото онлайн.
От днес под карантина са и три паралелки в училище Васил Левски в Севлиево заради ученичка, която е дала положителна проба за коронавирус. Оказва се, че в СИП формите, свободно избираемите предмети, има смесване на ученици. Това нещо ми обърнали внимание вчера и на ръководството на регионалния инспекторат по образованието, да бъдат прекратени този вид форми на обучение, на смесване на ученици от различни класове. По данни на регионалната здравна инспекция в Габрово, през последните три дни епидемичната обстановка в областта се усложнява, тъй като за този период има и над 40 ново заразени. Здравните власти проучват каква е причината да се заразят толкова хора в училището в Габрово и дали са носили предпазни маски, коментира просветният министър Красимир Вълчев. Той увери, че образователната система няма да премине изцяло към електронно обучение. Всеки ден средно 8 преподаватели с положителни проби за COVID-19. За сега здравните власти не предвиждат масово тестване на учители и ученици. Ние имаме един нормален ръст на нормален брой, процент на заболелите ученици и учители. Към вчерашна дата учителите в училищата, които са заразени, са 68 констатираните случаи. Без тези 16, като ги добавим, стават 84. При положителни проби на ученици и учители ще се карантинират отделни паралелки, каквато е практиката досега. Не предвиждаме цялостно преминаване на системата към обучение в електронна среда. Това, което обсъдихме, избрахме през лятото, впрочем във всички страни се случва, е превключване. Превключване за отделни паралелки. Надявам се да няма за цели училища, цели общини и цели области. За да останат учениците в класните стаи, трябва да се спазват всички мерки, определени от здравните власти. Министерството на здравеопазването каза, че ще има прагови стойности, при които ще се дават предписания за преминаване към обучение в електронна среда, но те ще бъдат значително по-високи от сегашни. Разпространението на вируса в училищата е в допустимите стойности, заяви министър Вълчев. Данните сочат, че едва 4 от 1000 паралелки са под карантина и основания да се затварят училища няма. Когато говорим за прагови стойности, те ще бъдат прилагани на ниво община, на ниво област, но не и за цялата образователна система. Целта ни е максимум присъствено обучение. Във Варна министър Вълчев откри ремонтираната сграда на Варненската търговска гимназия Георги Стойков Раковски. Пенсионерите ще получават по 50 лева месечни добавки до края на пандемията, след което пенсиите ще бъдат индексирани. Това обяви премиерът Бойко Борисов. Той коментира и резултатите от частичните избори, на които ГЕРБ спечели в 9 от 16 населени места. Пожелай успех на партията на бившия си заместник Цветан Цветанов. Премиерът посети днес Ловеч и Леси Дрен. По 108 милиона лева месечно струват на бюджета месечните добавки за пенсионерите, но раздаването им ще продължи, увери премиера Бойко Борисов. След края на заразата от COVID-19 ще последва индексация на пенсиите. По време на пандемията всеки месец даваме 50 лева отворе. И до кът има пандемия ще бъде така. А щом свърши пандемията, вчера говорихме с синдикатите, с социалната министърка, ще го направим и това. Борисов определи резултатите от проведените вчера частични местни избори в 16 населени места като добра представителна извадка. От 16 в 9 категорична победа на първи тур на ГЕРБ. В 2 сме на балотаж. Общо 11. В една коалиция на Да България там с Плевенско. В 2 е БСП. В 3 е ДПС и ГЕРБ 9. Резултатите ясно показват според премиера, че и в момента БСП и ДПС играят заедно. Навсякъде БСП и ДПС играеха заедно. То се разбра, че правят коалиция с ДПС и БСП. На бившия си заместник в ГЕРБ Цветан Цветанов Борисов пожела успех. А като ги слушаш, нас вече ни дам. Защо? Защото колегата Цветанов реши да си направи нова партия. Добре, пожелаваме му успех и всички вие трябва да знаете, че не може един човек да стои 20 години до нас и после ние да кажем не е добър. Или не е хубав. Това е все едно да се разведеш и да почнеш да говориш за жена си или за мъжа си лоши работа. Не е красиво. Не е красиво, нали така? Щом е бил 20 години. Деца вика, децата останаха при мен и трябва да се грижим за тях. Жители на Леси Дрен благодариха на Борисов, че е първият министър-председател, който посещава селото. В
Ловеч, Борисов посети катедралния храм Свети Свети Кирил и Методий, за чието завършване правителството е отпуснало през годините 828 000 лева. Ловченският митрополит Гаврил награди премиера с ордена на Ловченската митрополия Светите новоселски мъченици. Вие устояхте на огромния натиск срещу вас, не затворихте църквите нито за Цветница, нито за Великден. И нямаше. Направи дегъс. Нямаше нито. По никакъв начин увредихме страдата на хората. Премиера посети и частното начално училище Свети Седмочисленици, което е под егидата на Българската православна църква. Президентът Румен Радев наложи вето върху част от промените в изборния кодекс. Според държавния глава, измененията се правят с цел служебна победа на управляващите. Милена Кирова обобщава. Отказът на властта да чуе гласът на гражданите удължава агонията, убеден е президентът Румен Радев. Според него кабинетът не управлява, а търси избягването на политическа и правна отговорност за многобройните скандали през последните години. Трите месеца на многохилядни национални протести с искане за оставка на правителството и главния прокурор са свидетелство за дълбока криза на демокрацията. Знаете, че изборите са фундаментът на всяка демокрация и от тяхната честност и прозрачност зависи как ще продължаваме напред. Въвеждането едновременно на машинен и хартиен вот обезсмисля машинното гласуване, категоричен е Радев. Смята, че прехвърлянето на отговорността върху ЦИК, дали да се наемат или закупят машините, означава бягство от отговорност на парламента. Всички тези промени имат ясната цел да гарантират служебната победа на управляващите в предстоящите избори. Нанасяйки пореден удар върху правната конструкция на нашата държава. Отстъпва се от ясни законови положения и се създават предпоставки за съмнение в честността на изборите и за тяхното спорване. Президентът разкритикува парламента и за друго решение, а именно информационно обслужване да отговаря за компютърната обработка на данните от вота. И още, Румен Радев заяви, че винаги е подкрепял разширяването на формите на пряко участие на гражданите в държавната власт, но при ясни правила. Отмяната на законовата забрана. Чрез национален референдум да се решават въпроси от компетентността на Великото народно събрание, неоправдано смесва две конституционно установени форми на гражданско участие в държавната власт. Според Румен Радев, промените в изборния кодекс, броени месеци преди вота, без реален дебат и оценка за въздействието, ще отблъснат гражданите от урните. Корнелия Нинова е изненадана, че повод за освобождаването на Калоян Методиев като началник на кабинета на президента е присъствието му на нейното тържество за лидерската победа в Боровец. Самият Методиев потвърди, че това е повод за разделата му с Радев в интервю за BTV тази вечер. В предаването още от деня на БНТ председателят на БСП коментира, че не се меси в президентската институция и не може да коментира дали Радев се сближава с вътрешната опозиция в БСП. Ако това е повода и въпросът ви изненадва ли ме, да, не би трябвало това да е повод за раздяла. Не ме обижда. Имам принципна позиция към президентската институция от 4 години и абсолютно последователна. Не се меся в решенията на президента. Там, където позициите ни съвпадат по политиките, сме говорили еднакво. Ето, например, сега има вето на изборния кодекс. Ще ви питам. Абсолютно със същите мотиви, с които ние развихме в залата. Така че тук ще имаме съвпадения. Тогава, когато сме имали различия, съм ги изразявала също. 82-а вечер на протести в София. От протеста включваме Александър Марков. Добър вечер, Сашо. Здравейте от 82-ри антиправителствен протест, който и днес по традиция започна в 19 часа на добре познатото място между Министерския съвет, Народното събрание и администрацията на президента. Виждате площада зад нас и атмосферата, която цари тук. 19.40 протестиращите блокираха движението по булевард Цар Освободител, по булевард Александър Дондуков, то се осъществява нормално. Исканите да кажем остават същите. Оставка на кабинета, главния прокурор, Велико народно събрание и предсрочни избори. По-различно тази вечер е, че майките от движението, системата ни убива, които са на палатки през последните няколко месеца тук пред Народното събрание.
издигнаха шатра, която да бъде доста по-устойчива на влащаващото се време. Очакваме да разберем дали ще има традиционно шествие към Орлов мост. До момента всичко протича спокойно и без инциденти. Благодаря ти. Следим развитието на протеста. 82-а вечер. Горещата международна тема. Втори ден продължават ожесточените сражения между Азербайджан и Армения при оспорвания анклав на Горни Карабах, международно признат като част от Азербайджан, но контролиран от етнически арменци. До 1991 година на Горни Карабах е автономен район в Азербайджан. На 2 септември, след референдум обаче, обявява своята независимост, което поставя началото на конфликта. През май 1994 година с помощта на Франция, Русия и Съединените щати е договорено примирие, което периодично се нарушава. 22 години по-късно конфликтът отново се разраства и през април 2016 година започват нови сражения. Най-малко 200 души загинаха тогава. През последните два дни жертвите са поне 59 и двете страни обявиха обща мобилизация и введоха военно положение в някои райони. Турция застана зад Азербайджан, Евросъюза се обяви срещу външната намеса, а Русия призова за незабавно спиране на огъня. На Горни Карабах съобщава за загуба на над 30 войници. Самообявилата се република твърди, че унищожила 4 хеликоптера и 36 бронирани единици на Азербайджан и си е върнала загубени територии. На Горни Карабах и Армения обвиняват Турция в оказване на пряка военна помощ на Баку. Срещу нас воюва не само Азербайджан, но и Турция. Използват модерно въоръжение и боеприпаси на турската армия, а също дронове и самолети. Азербайджан признава за загуба на един хеликоптер с оцелял екипаж и съобщава за унищожаването на 12 арменски ПВО системи. Баку обвинява Ереван в обстрел на гъсто населени райони, където са загинали поне 6 цивилни, а 26 са ранени. Турция призова Армения да прекрати окупацията на Нагорни Карабах. Населението на Азербайджан е с тюркски корени. Време е за край на кризата в региона, започнала с окупацията на Нагорни Карабах. Ще има мир едва след като Армения незабавно се изтегли от земите на Азербайджан. Руският външен министър Лавров е провел спешни разговори с ръководителите на Армения и Азербайджан. Призоваваме връждуващите страни към максимална въздържаност, отказ от всякакви военни средства за решаване на проблемите и избягване на стъпки към по-нататъчно изостряне на обстановката, която вече е във фаза на военно противопоставяне. Позицията на Европейския съюз е ясна. Всяка външна намеса в този конфликт е неприемлива и трябва да бъде избегната. На Горни Карабах с площ 4400 квадратни километра се отдели от Азербайджан след рухването на Съветския съюз през 1991. До тогава имаше статут на автономен район. Примирие от 1994 се нарушава периодично. Поне 200 души загинаха при подновяване на конфликта между Армения и Азербайджан през април 2016. 16 са жертвите при сблъсъците от юли тази година. Вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов коментира, че разумният подход в Нагорни Карабах е да се търси диалог, а не военно решение. Случващото се там Каракачанов определи като, цитирам, сериозен конфликт. Разбира се, че трябва да ни притеснява. Много е близко до нашия регион. Това е едно напрежение, което тлее и всъщност и конфликт, който съществува повече от 30 години. Трябва да ни притеснява до толкова, доколкото съседни на двете държави също са ангажирани. От една страна Турция в подкрепа на Азербайджан, от друга страна Русия в подкрепа на Армения. И за още един конфликт. Американският държавен секретар Майк Помпео започна посещение в Гърция на фона на напрежението между Атина и Анкара заради спорни води в източното Средиземноморие. Той се срещна с гръцкия външен министър Никос Дендиас. Утре предстои среща и с премиера Кириакос Мицотакис. Проблемът ще бъде разгледан и на предстоящата среща на върха в Брюксел. Турция вижда в нея шанс за преформулиране на отношенията с Европейския съюз. Американският държавен секретар Майк Помпео разговаря с гръцкия си колега Никос Дендиас в Солон. Това е знак за вниманието на Вашингтон към енергийните проекти в Северна Гърция. Изявления не бяха предвидени, но в обща декларация двете страни потвърдиха убеждението си, че проблемът с границите на морските зони между Гърция и Турция трябва да бъде решен по мирен път, в съответствие с международните закони. Напрежението между двете съюзнички от НАТО се изостри миналия месец, когато Турция изпрати в спорна зона кораб и започна проучвателни сондажи за природен газ. По-късно корабът беше изтеглен, Атина и Анкара заявиха готовност да започнат диалог. Европейската дипломация също е в ход. Тази седмица темата ще бъде разгледана на срещата на върха в Брюксел. Турция има специални очаквания.
Вярвам, че със срещата на върха има възможност за рестартиране на отношенията между Турция и Европейския съюз. Това може да стане и виждам желание от страна на много членки на Евросъюза. Търси се дата за преговорите между Гърция и Турция, съобщи говорителят. Освен морските граници, ще се разгледат и въпросите за островите и въздушното пространство. Прокурорите от новата Европейска прокуратура положиха клетва в съда на Европейския съюз в Люксембург. Еврокомисарите Вера Йоурова и Дидие Рейндърс приветстваха новите прокурори. Мисията им е да се борят с финансовите престъпления и да защитават парите на европейските данъкоплатци. Европейската прокуратура с главен европейски прокурор Лаура Кьовеши ще бъде със седалище в Люксембург. Българският представител в нея е Теодора Георгиева. Инцидент у нас, пожар в локомотива на бързия влак София-Бургас, днес по обяд в района на ЖП Прелеза, край айтоското село Карагеоргиево. Пътниците са евакуирани, но не е имало опасност за тях и за персонала на влака, съобщиха от БДЖ. Огънят тръгнал от машинното отделение на локомотива. Бързата реакция на машинистите не позволила пламъците да се разраснат. Това е локомотивът, откъдето са тръгнали пламъците. Най-вероятно става въпрос за късо съединение. Щитите най-много си личат по разбитите прозорци. Служителите на БДЖ незабавно са евакуирали 30 души, пътували във влака. Аз бях заспал. Във влака бях заспал. По ное време ставам след 5 минути, викат ма, ставай влака, гори и аз стана. Ето и беше цялата истина. Не станахме и тръгнахме назад. Как няма да се оплаши? Добре, че кондукторката дойде и на накара да учиним в последния вагон всичките. Издадаха пламъци от едната страна, после пушек, мирише на гума, на пластмаса и т.н. По-късно композицията е предвижена до гарата в Черноград, откъдето с резервен локомотив влакът е продължил до Бургас. Машинисти споделят, че зачестяват все повече инцидентите в старите локомотиви. Нищо. Вътре е масла, стотици литри масла има. Тук има филтри, които горят и те развиват висока температура и това е. Запава се и това е. Пострадалият локомотив е изтеглен към гарата в Карнобат. Шофьорът прегази от 2-годишно дете на паркинга на столичен търговски център, задържан за 72 часа, съобщиха от прокуратурата. Повдигнато му е обвинение, че нарушавайки правилата за движение, по непредпазливост е причинил смъртта на детето. Тестовете за алкохол и наркотици в кръвта на обвиняемия са отрицателни. От прокуратурата планират да направят следствен експеримент, за да уточнят дали детето наистина е попаднало в мъртвата зона на видимост на водача и той не е имал възможност да го види. Иззети са всички записи от охранителни камери в района. Повторно се разпитват свидетели на инцидент. Група непълнолетни младежи, организирали се в социалните мрежи, са гонили и обиждали хора с различна сексуална ориентация в центъра на Пловдив. Това разказаха за БНТ очевидци на инцидента. Прокуратурата започна проверка на случая от вчера. Свидетел на събитието успява да спаси двама от нападнатите. Голяма самоорганизираща се група, но от младежи, може би между 12, 13 и 17 години. Вилнее безнаказано по главната, преследва избирателно някакви момчета, които тичаха панически, защото ги гони разярена тълпа. И всъщност най-странното беше, че никой не реагира. Цялата тая гидка действаше и вилнееше абсолютно агресивно по централната улица на града. Групата, наречена Бултраси, момчета на възраст между 14 и 20 години, призовава в социалните мрежи да се изгонят хората с различна сексуална ориентация от градската градина в Пловдив. След сигнали на очевидци, полицията успява да прекрати саморазправата. Може да има и съвсем спонтанни изяви в тази възраст, но ми се струва, че винаги има някой, който да насочва, да подпомага. Подобен тип агресивно поведение сред младежите не е новост и е елемент от опитите им да станат известни, категорични са психолозите. Хлапетата на тази възраст наистина изпитват неистов стремеж да бъдат забелязвани, да са интересни, да се откроят пред някого, да се чувстват значими, важни и какви ли още не. Има връзка между агресивната група в Пловдив, екстремните селфита и футболното хулиганство, убеден е психолога. Общото между тях е, че всички преследват една цел – да не останат незабелязани. Данните за разпространението на COVID от днес 58 заразени от общо 1103 тествани. 5,2 на 100 са изследваните положителни.
Междувременно Министерският съвет и две партии, БСП и новата партия на Цветан Цветанов, Републиканци за България, ще бъдат глобени за неспазване на противоепидемичните мерки. Санкциите за партиите са за нарушения по време на събитията, организирани от тях през почивните дни. А глобата за Министерския съвет е за неспазване на правилата при посещението на премиера днес в църква в Ловеч. 10 служители от фонд Земеделие в Ямбол са с положителни проби за коронавирус. Голяма част от работещите във фонда са под карантина. От здравната инспекция твърдят, че не се спазват противоепидемичните мерки, от фонд Земеделие отричат. Първоначално е излязла положителна проба на един от служителите във фонда, след това и на останалите. В болница е настанен един от заразените служители, другите са на домашно лечение. Всички са с леки симптоми. Към момента няма яснота откъде е тръгнала заразата. Над 39 работещи в Ямболския фонд Земеделие са поставени под карантина. В институцията работят 60 човека. Според здравната инспекция, причина за възникването на огнището е неспазване на противоепидемичните мерки. Не се е извършил сутрешен филтър на хората. Имало е лица, които са били с симптоми и са ходили на работа. Не са се носили маски редовно. И най-вероятно не са проветрявали помещенията. Те са едни огромни халета, огромни зали, в които в едното има 32 души. От фонд Земеделие отричат и смятат, че са предприели всички необходими мерки. От март месец, когато влезе карантината, са взети всякакви мерки относно дезинфекция. Освен това, не контактуваме с бенефициенти вътре в помещенията. Тук са направени съответно места, където да се обработват документите с бенефициентите. Имаме дезинфектанти, използва се спирт, имаме и други препарати, с които дезинфекцираме, пръска се в помещенията. Според ръководството на фонда, спецификата на работа е една от причините за големия брой заразени. Мисля, че колкото и да се пазиш с маска, колкото и да се дезинфекцираш, всеки контактува с някой и работата ни е такава, че работим и с клиенти. Малко по-рисково е. Към момента няма наложени санкции за неспазване на противоепидемичните мерки във фонда. Работата на институцията продължава, обработват се документи и се обслужват всички земеделски производители. Само 10 месеца след новината за появата на мистериозно заболяване в Китай, жертвите на коронавируса в света вече са 1 милион. Почти половината от тях са в Съединените щати, Бразилия и Индия. Европа противостои на втора вълна на COVID-19 с затягане на ограничителните мерки, особено в големите градове. Холандия обмисля да ограничи движението от и към големите си градове, като Амстердам, Ротердам и Хага. Германският канцлер Ангела Меркел предупреди, че заразените в страната може да достигнат 19 200 на ден, ако сегашната тенденция се запази, но подчерта, че икономиката трябва да функционира. Франция обяви, че не планира ново затваряне на страната, но от днес баровете в Париж ще работят до 22 часа. В Марсилия пък заведенията няма да работят до 11 октомври. Някои собственици на ресторанти в морския град не изпълняват нареждането и сервират на клиенти на фона на протести от бранша. Подкрепям хората, които работят тук, защото може да имат неприятности. Ако аз имам проблеми, така да бъде. Аз съм от тези, които не винаги вярват на това, което се казва в новините. Ние сме грозните патета, само ние, а другите може да работят. Писна ни и ако продължаваме така, всички ще затворим. От днес още 167 000 испанци от района на Мадрид не могат да напускат квартала си, с изключение за ходене на работа, посещение при лекар или водене на децата на училище. Такова ограниченията вече обхващат 1 милион души от всички 6,6 милиона в района на испанската столица. Здравните мерки в Испания са от компетенциите на местните власти, но централното правителство настоява за още по-строги правила, под заплаха да ги наложи. Политиците не могат да се разберат помежду си и винаги страдат най-много бедните. Не разглеждат нещата спрямо ситуацията, а от гледна точка на политиката. Само се нападат взаимно, както и районите, където управляват другата партия. Междувременно Русия изпрати първата пратка от своята ваксина в Беларус, първа по рода си доставка зад граница. Клиничните изпитания в Беларус започват върху доброволци на 1 октомври. И към предстоящите избори в Съединените щати, скандални разкрития за Доналд Тръмп месец и половина преди президентския вот. Според разследване на вестник New York Times, президентът е платил едва по $750 данък върху доходите си за годината, в която е избран на поста и през следващата. През 10 от последните 15 години не е плащал изобщо. Данъчните декларации на президента Доналд Тръмп са дълбоко пазена тайна.
Авторитетният вестник New York Times обаче съобщи, че разполага с информация за платените данъци от президента и неговите компании за последните 20 години. Според нея, през 2016 и 2017 президентът е платил общо $1500 по доходен данък, а за 10 години в периода от 2000-та до 2015-та – нищо. Доналд Тръмп отвърна с типична фраза. Това са фалшиви новини. Абсолютна измислица. Фалшиви. Минах през същото и преди 4 години. Платил съм си данъците и скоро ще видите декларациите ми. В момента тече проверка. Преди да влезе в Белия дом, Доналд Тръмп поддържаше образа на знаменитост и предприемач, чийто бизнес недвижими имоти беше символ на успех. Но сега изводът от разкритията е, че бизнес империята на Тръмп, включваща хотели и голф игрища по целия свят, в повечето случаи е отчитала огромни загуби вместо баснословни печалби и така са спестени милиони долари данъци. Вестникът разкрива още, че компаниите на Доналд Тръмп са получавали пари от лобисти, чуждестранни представители и други лица, търсещи срещи, достъп или услуги от президента. Тръмп е единственият държавен глава от 70-те години, който отказва да изпълни законовото си задължение да оповести публично данъците си. В тази връзка срещу него се водят дела в няколко съдилища. Очаква се темата за данъците на Тръмп да се превърне в една от водещите в оставащите дни до изборите. У нас очаква се решение на Върховния административен съд по казуса с кмета на Благоевград Румен Томов. Делото там предстои да бъде възобновено, тъй като се чакаше решението на Конституционния съд. За сега Румен Томов остава кмет. Той беше в отпуск и днес отново се върна в общината. Ако Върховният административен съд потвърди решението на Общинската избирателна комисия да бъдат прекратени правомощията на кмета, предстоят нови избори за местна власт в община Благоевград. Предстои Общинска избирателна комисия в този случай да се събере, да уведоми колегите от Централната избирателна комисия за влязото сила решение, които от своя страна трябва да уведомят президента на републиката, който е единственият орган, който насрочва изборите. Миналата седмица Конституционният съд окончателно реши, че разпоредбата от закона за местната власт, заради която избраният Румен Томов бе отстранен, не противоречи на Конституцията. Томов не беше заличил търговската си фирма в законовия срок 30 дни след провеждането на изборите, заради което сега може да бъде отстранен от поста. Томов коментира днес, че решението на Конституционния съд е в негова полза. Тоест, ние сме предприели всички законови мерки, спазили сме закона и няма основание съда да прекратява правомощията на кмета. Ще ви кажа един пример. Представете си, че имате една фирма така, и представете си, че този човек е сам. Нали? Няма, зад него няма деца, жена, нищо няма. Как ще го изпълни той за един месец, ако се позовава на тая порочна, според мен, практика? Това не е възможно. Ако се стигне до пресрочни избори в Благоевград, се очаква те да са най-рано в края на тази година или в началото на следващата. 3 дни остават до крайния срок, в който малките фирми, които все още се снабдяват сток за бита, трябва да излязат на свободния пазар. Предвиден е гратисен период за всички, които не са успели. Още подробности по темата сега от Николай Минков. Ники, добър вечер. Имат ли затруднения фирмите при този избор? Добър вечер. Общо 49 са лицензираните търговци на електроенергия, от които бизнесът може да избира. В същото време 300 000 са малките фирми, които трябва да излезат на свободния пазар. До 10 септември те трябваше да изберат нов доставчик, който в оставащите 20 дни да предвижи цялата им документация, за да може те на 1 октомври да получават ток от борсата. От Министерството на енергетиката съобщиха за посвета и у нас, че това ще бъдат само 20% от всички малки фирми у нас. За останалите 80% е предвиден 9-месечен гратисен период, в който те ще получават електроенергия от ЧЕС, EVN и Енергопро чрез така наречените типови договори, отново от свободния пазар. Но от началото на лятото нещата за тях се променят драстично, как вижте в следващия репортаж. Любослава Сенова е търговски менеджер във фирма. Първото, което направихме, бе да си изберем търговец на ток. Това стана лесно, след като на страницата на КЕВР бе публикуван списък всички лицензирани търговци. Упълномощихме го да извършим прехвърлянето ни към свободния пазар и от тук всичко стана лесно и без проблеми. Има обаче определени условия. Лица, които сменят доставчик, трябва да са изплатили напълно задълженията си към текущия си доставчик, за да могат да изберат нов доставчик. Търговците предупредиха за подводни камъни. Много от клиентите, които на практика се мислят, че нямат задължение към досегашния доставчик и са си платили фактурата в пълния размер,
имат лихви в размер на няколко стотинки, които се явяват допълнителна спънка за регистрация на пазара и смяната на доставчик. И се оплакаха от прекалена бюрокрация. След като държавата провежда политика по либерализация на пазара на електроенергия, трябваше да бъде извършена регистрацията на самите клиенти на пазара служебно, а не ние като търговци да минаваме цялата процедура, която всъщност изисква много време, човеко ресурс и усилия от нас. Фирмите, останали без търговец след 1 октомври, получават 9-месечен гратисен период за избор, в който ще се снабдяват сток от ЧЕС, EVN или Енергопро, чрез така наречените типови договори на свободния пазар. Тези цени са близки до регулираните, в някои случаи и по-ниски от тях, така че разходът за фирмите по никакъв начин няма да се промени в тези 9 месеца до следващата година. От Министерството на енергетиката предупреждават фирмите да използват гратисния период и да си изберат търговец. В противен случай, от лятото на следващата година ще получават ток от доставчик от последна инстанция. Доставчика последната инстанция е, как да кажем, спешната стая на енергетиката, и там цената на енергията е по-висока. Тя може да стигне и два пъти от цената, която е на свободния пазар. Така че горещо препоръчвам на небитовите потребители да вземат това решение преди ключовата дата от 1 юли 2021 година и да имат сключен договор с доставчика. Изборът на търговец не означава раздела с ЧЕС, EVN и Енергопро. Трите енергодружества и в бъдеще ще поддържат жиците, подстанциите и трансформаторите, ще отстраняват авариите и ще отчитат електромерите, за което клиентите ще плащат мрежови такси. Според разчетите на Министерството на енергетиката, от 1 юли и битовите потребители също трябва да излезят на свободния пазар. Трябва обаче да се даде отговор на няколко въпроса, именно как ще бъдат защитени енергийно бедните, които според Евростат са около 400 000 у нас, и каква ще бъде съдбата на НЕК, след като отпадне задължението да доставя ток за бита. Ники, благодарим ти. Информация на Николай Минков. Жители на Нова Загора протестираха пред сградата на регионалната екоинспекция в Стара Загора срещу мръсния въздух в града. Според тях най-големият замърсител на въздуха в Нова Загора е инсталация за биогаз, собственост на частна фирма. Те настояват централата да спре работа, защото замърсява въздуха, почвата и природата, и настояха РИОСВ да предприеме действия. Протестиращите поискаха среща с директора на регионалната инспекция, но след като той не слезе при тях, 10 от недоволните граждани нахлуха в сградата и стигнаха до кабинетите на ръководството. Сяк беше и Майя Манолова от Изправи се БГ. След около 15 минути протестиращите напуснаха регионалната инспекция по опазване на околната среда и се заканиха, че протестите им ще продължат до решаването на проблема. Недопустимо е такива инсталации да се изграждат и да се пускат в експлоатация, без да е направена оценка на здравния риск. Разрешителните се издават на база инвестиционно намерение на инвеститора. Кой инвеститор ще напише, че ще отрови един град със смрад? 7 семейства останаха без дом след пожар в Разлог. Изгорели са временна постройка и част от къща, в които са живеели над 20 души. За щастие, пострадали няма. Малко след 3 часа тази нощ, жителите на квартал Нов път в Разлог са събудени от голям пожар. Благодарение на бързата намеса на съседите и огнеборците, всички, които живеят в пламналата постройка, са спасени. Жена ми стана и видя, че всичко тук натам гори. И събужда и мене, взимаме си детето, излизаме навънка. И това е, чакаме пожарната, дойде бързо и взехме всичките тук да помагаме. Аз съм вече 50 и години, я такова нещо не помня, както сега. Просто така ни направиха, че на зимата да се чудиме на къде да сме. Тук има семейство, което са с 5 дечица, малки. Тук имаше възрастна жена, тук брат ми са с децата му. И останахме без нищо. Абсолютно нищо. Както гледате тук, дрехи, матраци, всичко отвънка, нямаме нищо. Семействата, останали без дом, ще бъдат настанени временно при роднини. Еми, всеки сме си намерили кола, кой къде ще правихтува, при сестри, при братя и така. От общината в Разлог ще съдействат с техника и материали, за да може семействата бързо да възстановят домовете си. Общината ще помогне с това, което е необходимо. Нашите усилия в момента са насочени към възстановяване на постройките, защото все пак и зимата наближава. Семействата ще получат и еднократна парична помощ, казаха още от общината в Разлог.
Завършваме с любопитни кадри от Италия. Модна къща Валентино с необичайен избор на място за представяне на новата си колекция. По традиция, колекцията Пролет-лято на Валентино може да бъде видяна първо в Париж. Тази година обаче мястото е Милано, където с бляскаво шоу брандът закри седмицата на модата. В Леярна, в предградията на града, точно 200 души бяха допуснати на едно от малкото ревюта на живо тази година. От Валентино избраха подиума. На подиума да дефилират не модели, а 66 младежи, избрани от улиците на Милано, Париж и Лондон. Акцент в колекцията за дамите са малки черни и бели рокли, ярки цветове, флорални мотиви, много дантела, шифон и куприна. Спортът и времето следват в емисията. Българското участие на Ролан Гарос започна с успех за Цвети Пиронкова. С подробностите Нора Шопова. Здравей! Добър вечер и от мен. С впечатляваща победа Цветана Пиронкова стартира участието си на откритото първенство на Франция, след като победи с 2-0 сета германката Андрея Петкович. Във втория кръг на надпреварата българката отново ще се изправи срещу 23-кратната шампионка от големия шлем Серина Уилямс. В бой ще се състои в сряда. Повече подробности очаквайте след минути в спорта. И победата на Цвети беше извоювана при много лошо време в Париж. Още за времето от Павлета Терзийска. Здравей! Предстои му матч на Гришо утре. Внимавай какво ще кажеш. Здравейте! Да, наистина времето беше много лошо. Турнирът се провежда при изключително лошо време, ветровито, с превалявания, хладно за сезона. Днес температурата в Париж не достигна 16 градуса. Без промяна ще се задържи времето и утре. Валежите ще са повече от днес, а максималната температура ще е 17 градуса. Захлаждане и валежи и у нас. Подробностите след малко в прогнозата. Е, да кажем, че на Григор Димитров ще му върви като по вода. Да, но. Времето и спорт след малко, а в 21 на началото на предаването История БГ с водещ Георги Ангелов. Кога, защо и как траките попадат под римска власт? Това е темата тази вечер. Новините в реално време следете в сайта ни BNT News BG в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в Facebook страницата на Посвети у нас. Хубава вечер!